Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на TikTok. Ай, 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 малко бях забравил, че това приложение съществува. Но пък всички знаем колко интересни неща има там. Преди да започвам обаче, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате и промокодът ми HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZON.BG. А сега, да започваме! What are you eating? Ice cream. Оле-ле. I said no eating bad food, okay? Why? No eating bad food, okay? Wait, what are we eating? Hey Brian, what are you eating there? Oh my god. Айде. What if I told you? Така ти се пада. About eating bad food, Brian. Като ядеш вредна храна. Ей, на това му се казва откачен баща. Но пък това би било добър начин да откажеш някой от вредната храна. Че в деня на изборите не трябва да се пие. Е, ама днеска пи. А сега си в такова състояние, знаеш ли за кого гласуваш? А? На три. А, на три гласувал. Браво, браво! Той изобщо дали има такава опция за гласуване, не се знае, ама той за три. Сине, моля те отиди за мляко. Окей, мамо, а вълшебната дума? Хм, я да чуем. Добре, рестото е за тебе. Този пич добре си изигра картите. Аз обаче съм попадал в ситуации, където нашите ми дават точни пари и после няма ресто. Мале, това ще заболи. Не се получи. Ами сега? Оле-ле. Оле-ле. Майко мила. Според мен трябваше малко по-силно да му забия главата в динята. Искаш ли да се повози в моята кола? Едно кръче и обръщане. Знаеш ли от кога искам да те кача? Но ако се влюбиш, няма връщане. Искаш ли да се повози? Песента на Криско в бебешко издание. Искаш ли да се повози в моята кола? Едно кръче и обръщане. Ето това не очаквах да се случи. Я да видим. Ще ви покажа какво имам предвид. Оп, отделяме едно парченце, внимателно. Нали, не го докосвам по никакъв друг начин. Сърцето пада. О, има форма на сърце. То, сърцето, парчето, обаче то е сърцето. Вижте, само правя така. Мале, колко и така, яко. И динята наистина става сърце. Не знам за вас, но аз лично съм попадал на доста такива случайности. Напишете ми долу в коментарите, какви случайни форми сте виждали вие? Боже господи, този е ненормален! Ау! Ами, така става, когато не ти е писано да си готвач. Мале! Как не се чупят, бе? Обаче много ме израдва щастливата му физиономия накрая. Нека видим пак. Боже господи! Ах, тия котки колко са откачени! Аз лично съм имал много животни. Като започвам от папагал, заек, риби, куче, котка, от всичките тези, мисля, че котките правят най-ненормални неща и издават най-изрудски звуци. О, не! О, не! Това е отвратително! Айде! Бързо заключи! Заключи си вратата! Ау, ау! Забавно е до момента, в който не дойда да ти лепя чамарчета. Оле-ле. Този пич взема телефона на приятеля си. Ще свали снимка. Уж на счупен екран. Оставя телефона. Оле-ле. Той си играе FIFA и... Oh my god! Oh. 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 Oh.
pay for this shit? No, drop it. Oh! Yo, yo, are it's you a paying prank. For this shit? It's a prank. Are bro. You paying? It's a prank, yeah. Bro. It's a prank. It's just a wallpaper, bro. It's just a wallpaper. Шегичката беше уникална. Обаче много ме израдва как реагираха приятелите му. Въпреки всичко беше много сладичко. Добре, наложи се да направим кратка пауза, тъй като вчера бях адски изморен и нямаше как да продължа с клипа. Оле-ле, вместо в чашата му поли телефона. Удри! Опа, това е кей само! Колко ли гадно му е станало, след като разбра, че отмъщението е неуспешно. Така, имаме пари. Я го вижте къде ги изхвърли. Айде още парички, брат. А така, оп, и тия изхвърчаха. Ужас. Той пич си загуби всичките пари. Отказа се от живота. Боже господи. Бебешкият смях винаги ми е бил много забавен. Така, предизвикателство. В тръбата има вода. Който духа по-силно ще изкъпе другия. Само погледнете тази физиономия на победител и разочарованието. Охо! Тези ще правят ракета с наука. Каква ли течност са сложили в тубата преди това? Нямам идея, но нека видим. Тъй. За момента нищо интересно. Започна да се надува. Майко! Ако сложите в кока-колата ментоси, тя ще избухне. Но чак толкова силно, нямам идея какво са използвали. Какво е това? Някаква машина? А! А, не! Колко яко им се получи само на тези хора. Прехвърляме се в магазина. Тази си избира туалетна хартия. Какво прави тази? О! Пф! Не иска приятеля и да гледа! Изчаква да отмине. Опа! И той се чуди какво се случва. Hey, can you grab my shoes out of the room, please? Yeah. Just real fast. Опа, да. Тук ще има някакъв пранк сега. Да видим. А, не. Ще използва счупен протектор, за да я излъже, че я е счупил телефона. Yeah. Нека видим, така. Oh my god. Хвърля нещо на земята. I'm sorry. За да имитира падане. I'm really sorry. I broke your phone. I'm sorry. А, колко тъжна физиономия. Are you serious? Just kidding, it's just a screen protector. Изненада. Как гледаше така? И изведнъж... Опа! Тук имаме пранк от майка! Сложи му яйце в ръката, завърза му крака... Ау! Вай, това беше болезнено! Ай! Това колко го мразя! И продължава! Я случайно. Да, случайност! Та нищо! Ау! Не случайно! Не знам за вас, но аз лично много мразя да ме настъпват, особено когато точно преди да изляза съм си изчистил обувките. Какво имаме тук?
Този пич си извади списание от кащите и го дава на този човек. Той гледа, гледа, кима с глава, дава му нещо. Бисквити? Сериозно! Списание с жени за бисквити. А, не, това не съм го очаквал. Боже господи, какви сделки се извършват само. Ами хората, тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!